K15! Мой Ристо. Кажи, Блажо, разбираш. Те гледам на интернет тук и нервирам се. Моля, що не си вземаш карти културна да си играш како мене? Що си се закачил на интернет без везе, разбираш? Море, ти знаеш ли защо никой път не може да биде Република Македония? Не, ви. Що е, бе, Блажо, разбираш ти? Ти знаеш ли ти... Мора да се работи, бе, некако да се работи, патриотизма да се подигне на едно ниво, бе, по-завидно. Бе, ти ли не дебе да го развиваш патриотизма, разбираш? Що? Вие на шо лича, срамота да се кажеш от е таков. Све нещо фамилиарата, жица ни е пред държавата. Да. Например, види, ти знаеш ли, бе, Ристо, защо Япония е много яка държава? Знаеш ли ти? Много ти, бе, Блажо, разбираш. Защо? Оти на Японецо, Япония му е на първо место, па работата му е на второ место, па тек на трето место му е фамилията. Гледаш какви грешни узори имаш, Блажо, разбираш. За това нема ни да не биде. Япан ти е узор. Море, аз обратно съм от япанците. Що значи обратно? Како обратно? Значи, що трябва ти биде най-битно в живота? Основна клетка на обществото, коя е, разбираш? На първо место на мене ми е фамилията, Блажо, разбираш. На второ место ми е работата. И добре? А тек на трето место ми е Япан, разбираш. Ти викам япанци, ки да разправям. Не бива нас, бе. Кай ке оде Република Македония с Словаков кадър? K15!